първи Румен Радев поздравиха от Продължаваме промяната с равносметката, че 90% от техните избиратели са подкрепили настоящия държавен глава. Днес вярваме, че промяната наистина ще продължи заедно. Ние сме готови да работим с този президент, ние знаем как той работи, знаем, че слага България над всичко. Така че запретваме ръкави и ни чака много работа, но заедно ще успеем. Първите застанали зад Радев и Йотова преди 5 години останаха зад гърба му и след втората им победа. Смазваща разлика. Поздравяваме победителите Румен Радев и Илияна Йотова. Дано вече с приключването на изборите политическата обстановка да се успокои и да се захванем за сериозна работа с създаване на редовно правителство, на парламент. ГЕРБ, Има такъв народ и ДПС не пожелаха да коментират изборния резултат. И въпреки, че преди вота избирателите на Демократична България бяха призовани да гласуват по съвест, една от партиите в коалицията определи при избирането на Радев като категоричен успех. Получил е два пъти подкрепата, колкото своя опонент. От една страна, защото имаше и по-ниска избирателна активност, от друга страна, защото през годините той беше много последователен. Други обаче разчетоха резултата предпазливо. Има две неща, които трябва да се отбележат и които всъщност превръщат победата в пирова. Първото е, че Румен Радев, пък и неговия опонент Герджиков, загубиха в сравнение с подкрепата, която двете формации са имали през 2016 година на предишните президентски избори, стотици хиляди гласове. И второто нещо е ниската избирателна активност. Продължаваме промяната. Има такъв народ, БСП и Демократична България започват експертни разговори за правителство във вторник. Партиите са категорични, че този път пресечните точки между тях са повече от разделителните линии. Почваме да работим детайлно, така че за да направим ясен, конкретен, точен план. Ще намерим сечението, сигурни сме. Но не виждаме как с десни средства могат да се постигнат леви резултати, особено в тези кризи. Това, че тази коалиция ще бъде основно център базирана, ще даде възможност ние да имаме както някои по-леви, така и някои по-десни политики. Колкото до персоналния състав на правителството, той още не е обсъждан. Първите теми на разговор ще бъдат в секторите икономика, енергетика и правосъдие.